Здравейте хора, аз съм Мифиус и днес ще си отворим GOT2 награда, защото направихме 19 победи и на Division 1 ранг 5 или 4, защото не сме играли и просто си взехме точките от невероятната. Да, това е Rebound, след там какво беха, някакво ново промо, съответно ние няма да си пазим паковете за петък, макар че по принцип е по-добрата идея да си запазиме паковете за петък. Yes, наградите са готови. Оха, даже ранг 5. Евала. Невероятно. Това е за Division 1 награди. Благодаря EA, че пребахте Rivals-а и това, че ни карате играем четвъртък, петък и не знам си кога. О, боже. Така. Food Champions, да. Да, тъпи награди. И да си видим паковете, в смисъл пиковете. Първи пик. Невероятен първи пик. Това. Кръщо са ничане с хуй статуя като цяло. Ще са това Даниел. Ще вземем данни тул, защото 8-2. За извиси ли това нещо, ако трябва? А, човече! Какво очаквам всъщност? Нещо, което знае. Какво изобщо? Очаквам. Крак си, бе. Какви крака си? 4-3 смол са пусти топки. Също ще вземеме. Това ще вземем това на рва. Супер награди. Ева, благодаря. Както винаги, естествено, някакво да се чудваме. Сега имаме 5-те най-велики пака на света, хора. Просто гледайте какво става. Просто страшни паковете. Не очаквам абсолютно нищо. И това супер много демотивира хората. Някои ще вкарат пари, естествено. Мисля, че идеята е да му се прогресираш и без пари. В случая го правя доста по-трудно. Рикардо Перейра. Но не е толкова лоши. Браво, браво. За не борци е супер. И е трейдъл. И да видиш, струваш ли нещо? Не, нищо не струваш. Картичка, шампионска лига. Добре, но е нон рер. А на нас не трябваше рер, за да може да си завършиме маркето. Така че се надявам да извадим една картичка шампионска лига рер. Но само борче. Нападател. Ооо, това е информството, което го отказахме, мисля, че да. Два пъти го отказахме на пиковете. И се падна сега. И, да е. Но мисля, че ще е трейдабъл. Да. Малко срока. Чай да ми мисля, че трябва да прозвоним малко. Толкова свобода. Лей. Звахме и Рикардо Перейра, просто страшна работа. Ево. Какво да правиш? Сега тук няма ни на борд. Това е ясно. Уха! Мега пак ще извадим ли нещо? Не.
отбор, че някой ще бъде. Добре, Аргентина, нападател Таро Мартинес, не. И Гуэйн за 259 път. Супер награди, изключително тир това игра. Гюндоган, окей. Вау, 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 ай фай. Глед, какво става? Хънтър, Шалов, Манчур, Манчур. Браво, браво. Се. Бъдвин, брой, които са имаме. Те махам. Купихме ни купени играчи, но за кого ги бехме купили, защо? Какво да правиш? Така. Възвих там, защото все пак сте едни специални картички, които ще слушате ни това работа. Контрактите или контракта. Да, супер яко. Пихме се да трейдна, но нещо не се получи нова. С маркетата. И отново, а, шампионска лига, рер картичка, thank you very much. Еха, еха, Буфона. Браво, Буфон. Ти ще влезеш там в тези ситуации. И така. Общо, взето смъртоносни награди. Да. Е, браво. Браво, браво, браво. Трябва ли да ми намеря място? Чакай. Този приятел тук. Да се разделим с него. С този приятел ще се разделим. С този също. Така. Ай. Бам, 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 бам. Бам. Като цяло. Нищо. Мога да направя някакъв малък профит, незначителен. Изключително слабоумно решение от страна на господата на EA. Но няма проблеми. Тук се познаваме. Още едно е за си, което не сме видяли. Добре, къде и тук. Лиги ми има, пък съм така. Добре. Така, идваме тук. Добавили са... А, играч, да. Накрая са подобавили още картички, вчера ги нямаше играч на Франция. И какво има нещо още? А, да, и червените картички за Food Champions. Нямаше ги вчера, така че са ги добавили днеска или с нощи, какво сме етап, не знам. Така, значи Франция или Майтон, окей. Сега спомнеш, че съм гаден човек, правим е така. Ай, защо искате два играча? Аз си имам колкото искате играча. Ели поста. Яо, тук е. Шматич. Така.
Окей. Така, сега ще направим едно дърво на тези сигурно. Ето. Което е на всичкото отгоре на трейдабъл колан. Тие че са тъпи паковете. Портокал, Аржентина, Рер Плеер. С навикновени карти, аз просто реших, че ще се изкарва, че дава тъпите карти. Помисля, че не си ще му дам. Оу, Sam Nation, Max 3 на мен. Не се прави така. Смисля, че на това може да използват само бронза картички. Решили са да не си говорят. Просто са някакви тъпи карти, които все пак струват някакво. Ето го това трейдова пак, който ще отвори първи. В принцип, доста яки неща му се паднат от него. Ще дори няма да имам порт, но ще бъде поне... А, ще е как картичка шампионска лига, ама... Не е карточка шампионска лига. Иха. Ау. Страшни карточки, не? Тодей, направо. Къртим, къртим. Ай, ще отворим то пак и ще си запазим тъпия рейтболца на камерата. С който ще приключим и видеото. Ето, борче поне ще има. О, не, пак ли то? Не. А, че... Ууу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 u
че наистина не струва нищо. Знаеш, 16 000 е добре, ще го видим. Ще го видим след малко. Бенчил, екия двамата. Айде, нахи се. Добре. Индия, че скарахме. Мога да изкарам 300 000 още. Тук отново нищо, така даже няма да имаме и плопче. Което ще приключим съответно. Казвам, че Арсенал ще взел, че страшна работа. Както виждате, супер награди. Но съм хайпнат, но право ще ги разцепа да играя на Weekend League. Добре, това беше от мене. Следващите награди мисля, че ще бъдат някакви по-нормални. Живот и здраве и така. Благодаря, че гледахте този уникален клип. Палче надолу или нагоре, каквото решите. Абонирайте се, ако искате не. И така, благодаря ви, аз съм Бенефилс. До нови срещи.